Здравейте! С вас е Розалия Скалбатис, вашият нумеролог. След месеца на силния пол идва ред и на мартениците и нежната половина на планетата. Честити пролетни празници, мили дами! Месец март също така е обагрен в цветовете на вярата и стремежа към независимост, с нюансите на финансова надежност и хармония, преплетени с любов, истина, амбициозност и лидерство. Накратко, честит празник, сънародници! И този път ще си позволя отново да ви поднеса месечната прогноза с нотка хумор и не ви напрягам със сложни думи и неразбираеми планетни движения и аспекти. Надявам се, че това ще ви въздейства с усмивка на лицето, а ако е така, може да ни подкрепите чрез бутона "Абонирай се", което е напълно безплатно за вас, а за нас е от голямо значение. А за лична консултация контактите ни са в описанието под видеото. И сега нека чуем с какво ще ни изненада този женски месец. Първият пролетен месец ще се характеризира, забележете, с повишена бизнес активност, но изчакайте с инвестициите. Март ще ни подготви за пролетта като строг фитнес инструктор, ще ни раздвижи, ще ни накара да се фокусираме върху кариерата и дори ще ни подскаже, че може би е време да заменим зимните пържолки с нещо зелено. Струва си да го прекарате разумно. Здравният сектор ще изисква специално внимание. В тази връзка нумероскопът ви е подготвил препоръки и съвети как бързо да влезем във форма за летния сезон. Любовният фронт също ще се съживи. И то как? Март е идеалният момент да коригирате отношенията или поне да направите пролетно почистване на контактите в телефона си. И не бързайте да се влюбвате поне до средата на април. А сега нека продължим с всяка една зодия конкретно за месец март. Зодия Овен. Родените под този знак ще могат да поемат контрола върху всички сфери на живота. Ще имате енергия за двама, така че не е изненадващо, че през март зодия Овен ще се опита да направи всичко наведнъж, без да се почувства уморен. Скъпи овни, вие сте като еднолична армия, щурмувате всичко наред с толкова енергия. В работата ще се опитате да ръководите парада, но не забравяйте, че не всички искат да танцуват по вашата свирка. Що се отнася до финансите, парите ще идват, но дали ще останат е съвсем друг въпрос. И все пак не се тревожете. Предстои ви реален поток от пари, но си правете сметките разумно. Любовният съвет на нумеролога за ергените през март е: ако искате да запалите нечие сърце, пробвайте с романтична изненада, а не с директното "Хей, ти харесваш ли ме?". Семейните пък трябва да обърнат внимание на втората си половинка, като стегнат куфарите за кратък уикенд. Здравето ви апелира. Намалете солта, не всичко трябва да има вкус на бурно море. Наблегнете на пресни зеленчуци и плодове, за да не се наложи посещение при офталмолог и кинезитерапевт, иначе всичко друго си е както трябва. Това беше накратко нумероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Телец. Телци, март ще ви изкара от зоната на комфорта, а вие ще гледате на това като на заговор. Трябва да проявите гъвкавост. Ако животът ви поднесе лимони, не се ядосвайте, а пробвайте да ги размените за нещо по-приятно. Шоколад, например. Финансовото състояние може да се определи като стабилно. В работата ще имате шансове за печалба, но само ако се раздвижите. Телците, които се занимават с продажби, ще имат особен късмет. Що се отнася до любовта, нумероскопа за месеца е подготвил за ергените от зодия Телец една от най-благоприятните прогнози по този въпрос. Време е да покажете обаче малко спонтанност. Романтиката не се случва само на дивана с пица в ръка.
Ангажираните от вас трябва да са наясно, че семейството ще изисква от вас правилно подреждане на приоритетите, затова се отпуснете по начин, който е интересен за всички членове на домакинството, за да не рискувате къвги и недоразумения. За да подобрят фигурата си, нумеролога препоръчва на телците спа процедури и плуване, защото нищо не казва обичам себе си, както релакс в топла вода. Това беше накратко нумероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Близнаци. Близнаци. Март ще ви накара да преразгледате живота си. За вас ще бъде месец на обобщаване, като онези моменти, когато се опитвате да поправите нещо и да върнете времето. На работното място трябва да забравите за комфорта. Ако сте дали 50% в работата, не очаквайте 100% резултати. Вселената не е благотворителна организация все пак. Шефът ще ви тества и ще ви затрупа с лавина от задачи, така че се подгответе с отговори от типа "Да, ще се справя" и после панически търсете в Google как. Междувременно ще трябва да затегнете колана си и да намалите обичайните си разходи за развлечения и приятни дреболии. В любовта ви очакват сериозни разочарования заради завишени очаквания. Ако сте очаквали партньорът ви да е перфектен, имам новина за вас. Хората не идват с апдейти като приложенията. Що се касае до здравето ви, нумероскопа съветва да отложите медицинските процедури за по-късно. Нека март месец мине, без да се налага да изричате "Докторе, това нормално ли е?" Това беше накратко нумероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Рак. Рачета. Март ви носи нови възможности, или поне така казва Вселената, но дали ще ги приемете е друг въпрос. Излизането от черупката ще ви се стори като екстремен спорт. Може би доста сте се изморили от постоянното концентриране върху текущите дела, така че повечето от вас ще се опитат да се потопят в обичайното си откъснато състояние. Но няма страшно. Опитайте, пък ако не ви хареса, винаги може да се върнете обратно с оправданието "Меркурий е ретрограден". В сферата на професионалната заетост всичко ще върви както обикновено. Между другото, нумероскопа предупреждава, че всички изразходвани усилия ще бъдат еднакво възнаградени с пари, така че Зодия Рак ще може да се поглези с още едно красиво нещо или статусен аксесуар. В любовта за семейните раци е време за романтичен жест, различен от "ще ти донеса нещо от магазина". А за неангажираните представители на този знак има шанс за любов, но първо спрете да анализирате всеки детайл от разговорите в чата. За здравето ви нумеролога препоръчва активни занимания с спорт, за да приведете фигурата си в съответствие с признатите стандарти за красота. Единственото предупреждение е да не пренатоварвате гърба си, тъй като се очертава да бъде слабото ви място през месеца, и се опитайте да се храните по-балансирано. Баница и кекс не са вариантното меню за вас. Това беше накратко нумероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Лъв. Драги лъвове, първият пролетен месец ви дава сцена, а вие май сте готови за овациите. Но почакайте!
Вижте кой ще ви аплодира, защото март няма да е най-подходящото време да се уреждат стари сметки. Не прекалявайте и стойте на страна от конфликти в работата. Повечето от претенциите ви са преувеличени, а ако се окажете и в центъра на скандал, ще излезете губещи. Вместо това, се погрижете за здравето си. Малко спите и ви липсват витамини. Пазете се от стреса, защото не всичко в живота е битка за трона. С две думи, нужна ви е почивка, скъпи лъвчета. Финансово сте стабилни, но ако продължите да се държите като кралска особа с бюджета, може да се наложи да се лишите от лукса на втора порция десерт. И все пак, през март няма да имате особени проблеми с парите, освен за неочаквани дребни ремонти. В любовта семейните лъвове ще успеят да смекчат силния си характер и да се превърнат в мъркащо коте. Ще бъдат по-нежни от обикновено, а половинката ви ще оцени това. Свободните представители от този знак ще имат няколко срещи, но без перспектива за нещо сериозно. По-скоро изчакайте средата на април. И без това Меркурий е ретрограден. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка, информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Дева. Скъпи деви, март е идеален за завършване на стари проекти или дългогодишни спорове, но не и за подписване на нови договори. Работата ще ви изпита докъде стига търпението ви. Вие вече сте готови с тефтер, списък и резервен план. Финансовият въпрос за месец март е колко точно може да спестите без да се лишавате от всичко приятно в живота, защото ще харчите повече от обичайното. В семейен кръг бъдете по-толерантни и избягвайте дребни конфликти. Перфекционизмът ви е хубаво нещо, но не прекалявайте. За свободните от вас през март месец Вселената отпуска връзки, но ще бъдат краткотрайни, а след ретроградният Меркурий може да опитате отново. Относно здравето ви през месеца може да се обострят хроничните ви заболявания, така че не пренебрегвайте посещения при лекар. Малко повече движение няма да навреди. Ако ще критикувате света, поне го правете докато се разхождате. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка, информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Везни. Скъпи Везни, март ще ви предложи интересни социални контакти. Ще ви се струва, че околните ви дразнят, но не влизайте в конфликти. Работата ще е спокойна, но бъдете социално активни, за да се интегрирате по-добре в колектива, е съвета на нумеролога. Това важи особено за везните, които наскоро са сменили работата си. По финансовите въпроси трябва да бъдете внимателни. Има голям риск измамниците да се опитат да спечелят от вас. Семейните везни най-накрая ще почувстват, че половинката им е готова за деца. Възползвайте се от този шанс. През месец март не се очакват нови запознанства за неангажираните, но може да има за някой от вас изненадващо съживяване на отдавна охладнели чувства. А за останалите, избирайте по-решително. Не е нужно всяка среща да завършва с трябва да помисля. В сферата на здравето опитайте йога или нещо релаксиращо. Везните трябва да са в баланс, не в хроничен стрес. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка, информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро!
Зодия Скорпион. Драги скорпиони, този месец ще имате енергия за 3 зодии. Въпросът е как ще я използвате. Март благоприятства авантюристичните натури и смелчаците, така че ако отдавна искате да промените мястото си на работа или дори държавата си на пребиваване, трябва да се възползвате до 15 число. Работата върви с бързи темпове, а вие сте в стихията си. Успех очаква скорпионите, занимаващи се с селско стопанство или хранително-вкусовата промишленост. Финансите се стабилизират. Не е нужно да скатавате пари, малко удоволствия не са престъпление. По отношение на любовта може да се почувствате притиснати въгъла. Мистериозността е секси, но ако искате връзка, трябва поне да дадете някакъв знак. Е любовният съвет за неангажираните от вас. Що касае здравето ви, намалете кафето. Вече сте достатъчно енергични и не е нужно да изглеждате като човек, който е открил времето за телепортация. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасим. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Стрелец. Скъпи стрелци, март ви носи приключения, дори и да не сте планирали такива. Работата ви подлага на изпитания, но вие сте свикнали да намирате решения в движение. Месецът обещава да бъде успешен за стрелците, които се занимават в правната сфера. Адвокатите ще печелят дела с лекота, а нотариусите ще имат постоянен поток от клиенти. И финансово нещата изглеждат добре, но спрете да задоволявате капризите си, за да не попаднете в плен на шопинг манията. Семейните представители на този знак трябва да обърнат внимание на децата. Напълно възможно е да имат проблеми в училище. А за свободните електрони, през месец март любовта няма да донесе нови връзки, но приятелите ще са до вас. В здравната сфера внимавайте с стомаха и избягвайте нездравословната храна. Разходка, спорт и свеж въздух са съветите за вас. Всичко, което не включва седене на дивана, е добра идея. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасим. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Козирог. Основният проблем за козирозите през март месец ще бъде постоянният стрес. Може да изглежда, че всички около вас се опитват да ви подлудят. Приятелите, колегите и семейството са уморени от постоянните ви извинения. Изчерпали търпението си, близките ви ще имат желание да ви получат малко. Номероскопа ви съветва да направите правилните изводи и да коригирате поведението си. Работата ще е стабилна, но не и финансите. Отпуснете се. Светът няма да се разпадне, ако си позволите малко почивка. Март благоприятства козирозите, които са на държавна служба. Има голяма вероятност да се здобиете с мощен покровител, който ще ви стане ментор и приятел. Финансовият компонент на живота няма да ви зарадва със стабилност и доходи. Най-вероятно дори ще трябва да заемете малка сума. Първият пролетен месец ще донесе на козирозите невиждан прилив на чувства и емоции. Човек, когато сте смятали просто за приятел, изведнъж може да стане обект на романтични мисли. Семейните от вас трябва да отделят повече време на домашните задължения, които сте склонни да пренебрегвате. И да не пропусна и здравето, хранете се по-балансирано. Кафето не е основна хранителна съставка. Внимавайте с битови наранявания през месеца и се пазете от огън и електрически уреди. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасим. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се",
са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Водолей. Водолеите през март ще трябва да вложат цялото си постоянство, за да постигнат планираните резултати. По някаква причина ярките мисли ще напуснат главата ви, така че всеки проект ще бъде труден и ще отнеме много време. Напълно възможни са проверки и търкания с държавни органи. Месеца ще ви провокира да мислите още по-нестандартно, но не забравяйте, че идеите ви са добри, само ако ги обяснявате така, че и другите да ги разберат. И при финансите трябва да има някаква политика. Харчете парите си с мярка. В романтичните връзки за свободните водолеи ще има застой. Малко повече романтика няма да навреди. В любовта семейните водолеи, бъдете по-търпеливи. Смекчете малко нивото на своите изисквания. Вие самите далеч не сте подарък и другата ви половина може да се умори от безкрайни лекции и морализиране. Що се отнася до вашето здраве, намалете времето пред екраните, светът е по-интересен на живо. И избягвайте самолечението през месеца и се доверете на специалисти. Това беше накратко номероскопа за месец март. Надявам се да ви харесва забавния стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук. До скоро! Зодия Риби. Рибки. Март ви носи вдъхновение. Идеалното време да творите, мечтаете и да не забравяте за реалния свят. Най-накрая може да се отпуснете и да разчитате на своя късмет. Щастлив месец се очертава за вас. Вие сте фаворита на нумеролога за месец март. В бизнеса късметът е на ваша страна, но внимавайте с надежните партньори. В работата бъдете по-конкретни, а с финансите по-дисциплинирани. Любовта пък иска по-малко фантазии и повече реални действия, особено за свободните представители. Няма нищо лошо в мечтите, но дайте шанси на хората, които са пред вас, не само на тези в представите ви, съветва нумеролога. Семейните нека стоят на страна от чужди спорове. А по въпроса за здравето, март е добър месец за прочистване на организма. И не забравяйте, повече сън, по-малко тревоги. Животът не е само дълбоки размисли. Това беше номероскопа за март месец от мен, Розалия Скалбатис, вашият нумеролог. Надявам се да ви харесва забавният стил, с който ви го поднасям. Очаквам винаги вашата подкрепа и енергообмен, които за мен са много ценни, а за вас, чрез бутона "Абонирай се", са напълно безплатни. За допълнителна връзка информацията е под видеото в описанието. Благодаря ви, че бяхте тук.